Малко по-далече, по-далече. По-да е права. Да. Наистина ми писа. Защо не се виждаме? Нема, не показвам. Чакай, стой. Странично го завърти телефона. Така. Не може, много святло удара от лампата. Чакай, Изгасите лампата. Изгаси лампата, Кагари. Изгаси, Кагари. Изгаси лампата и ще се вижда, бе. Айде, чекай, Ритко, чекай. Ама не е в телефона лампата, в стаята. Изгаси лампата, брат. Добре, ходи надолу. Чакай. Абе, по-нагоре, бе. Добре, надолу. наистина ми писа. Ритко, от се прави, че четеш. Читаем, заклевам се, читаем. Напълно, на колко си ти си сладък, красив и чаровен. А защо те блокира, бе? Защото, сега ще ти кажа, питах го, нали, какъв е по народност и той каза, че е циганин, вика да имам нещо против циганите и аз викам не и той ме блокира. Бабето е добро момче, хубаво момче, харесва ли те? Той каза, че ще идва в Сандански. Той каза, че ще идва в Сандански, но след като го попитах, нали, какъв е по народност. Заради теб ще идва в Сандански. Да, ние говорихме даже. Добре, това не е смешно, за какво па вие се смеете? Те мислят, че съм грозна, Ритко. Ако си грозна, аз ще бех да ти кажа. Какво? Ако беше грозна, щех да ти кажа. Не си грозна, хубава момиче си. Харесваш ли ga, Ритко, бе, да видиш? Защо да не? Ако има акъл, добра е. Акъл за 2 стотинки има. Тогава не струва нищо. Ако е акъла за 2 стотинки, хубавината нищо не струва. Така е, брат. Така е. Дай ми на... Какво от тя хубавина, какво ще печалиш от това хубавина, когато всеки един може да те ебе, например? Ритко, ние не правим така. Абе, добре са, не се лигавайте, дай да говориме нормално, ако не... Не се лигавам, заклевам се. Аз не говорям с тя с пъпките, с теб говорям. Какво ми я показваш тя? Добре, айде да говорим, като белите хора. Ти не говориш, аз си говорям с гаджето от Вабертоса. Какво се бъркаш ти? Добре. Да, бебе. И вие не правите ли такива работи? Не, маленки сме. Не ми личи така, дека не правите. Няма как. И сега, има няколко циганки. Чекай, ама виж, размивам името. Ама не циганки са, мангасарки. Да, мангасарки. Малки корветки. Добре. Бут се, прибират се и после викат, че са детствени. А откъде знаеш ти това? Откъде го знаеш? Защото има такива. А ние, честна дума, че не сме такива. Искаш да ми кажеш дека в живота не си пипнала хуй? Може да сме пипали, но не сме го правили. А чакай, какво е значението при вас, мангасарките? Трябва да си действена, докато не се ожениш? Да, сега. Ние не сме мангасарки, ние сме циганки, има мангасарки, къде се ебат на поразия и после ще да детствени. Ние сме циганки, ние се ебеме ни нищо. Да, ама аз не познавам такива циганки, бе. Вече познаваш. Не е това. Няма как. Ние не се даваме докато нас. Не ми викай, ще сте... Ете ме, махна сега.